две. Тъби си, какво искате да правя? Его не, не ти се съпортва. Аз знам ви какво искате и сега ще ви изпълня желанието. Някакъв Diamond 5 да го взема ли? Рандом има 5 човек. Зумай го. То да не, повече хора, повече експириенс. Това е Platinum, бе, не Diamond. Ей, whatever, смисъл. Да. В този бе. Изберете си цвят, между другото. Кое предпочитате? Това или това? Не, аз ме заради това, защото е по-ровно. Ще дойде ли сега? Това е... Той е в игра. Да. О, не ми явно сме четирим. Тог да ни е на помощ, че да, мой. Че има някакви други рандоми looking for party. Ама да, не се знае. Абе, и педера се встеци ме намира. Да търсим ли пети или? Ба, пускай. Пускай. На саппорта ли, да? Егоне. Жоре, е? На саппорта ли ти там? Да бе, що да не, аз няма съм пълен. Вземи една вала. Хайде да го кача на 20 ниво. То и аз това правя сега с Леминге. И сега един ще ни трябва... Тегоне, нямаш червена разцветка, а? Оригиналната. Зелена не щеш ли? Да сме червени заедно, Иване и ти. Нямаш ли някаква червена разцветка? Но, ама съм няма. Е, това е най-червеното. По-червено е от другото тече, по-добре. О, файди, от мен да мине. Е, Гоне, не си червен. Сега ще пада. Нямам червено, ти кажа. Геймейн дойде. Дефолт е червено, Гоне. Дефолтното, да. Мех, искам тоскин. И аз имах крип. Еми, вся карта, която обичаш срещу Мърки Нова и стича си бъчър. А преди малко играх срещу Мърки Нова и булшит с ничи си глупости. Е, че ги пак, защото явно не си имал достатъчно. Бяха Мърки, Загара, Нова, Артас и Шмуцин. Значи името на стича са, не знам какво да изпитвам. Мадър Лобър. Не, Лобър, бе. Тепаре, сега ще поди. Колко искам да се обзовам, че ще е бикини стича си? Ай, забавното е, че стотния и 600-ния левел са един и същи цвят. Да, защото реално ти го разсветва и ти добавя там някакъв детайл. Виж отстрани как е. Да, видях смисъл, някакво. Имаш отдолу една звездичка. Вау. This makes such a difference. Не си струва. Да. This is my official statement on the map. Иване! Кво? Той е председател, ще го добра отзаде! Кът не говориш определено време и микрофонът ти почва да говори вместо тебе. Вентилатора по-скоро има. Иска да... Да, не, той кът мълчи дълго време и това се изостря микрофона. Не знам за кой друг да игра. Той има един дистър. Атак спидам, поне аз за него го играем. Отивам на мида по навик и се сещам на коя карта играем и ми става зле. Здраво. Съгласен съм. Има три билда подавите. Греймена трябва да е сол тук или стелям. Па и Иван може да е сол. Залто атаки или да? Точно на дуал лейн. Да, играем. То принципно другите билдове в момента не са толкова вайбъл, но не. Аз винаги за атаката си го играя. Атак спит на макс. Преди мултишота и Hungering Arrow бяха вайбъл, ма откакто и промениха нещата, Auto Attack бил да просто е на ниво по-високо от останалите. Ела, майка ти да е байла. Ох. Оле. Вау. Защо не дойде, бе? Ох.
Едно дебна. Хейтът в мърките почна. Фак. Стено спомнеш се за песента, нали? А, молят са. А, фак, фак, фак. Ай, не. Браво, Стефане. А? Познавя. Да, мъркито пак умре. Кой къде това? Познавя къде. А, фак, умрам. Е, нищо не мога да направя, не мога да... Разбира се, че познах с такова име игра и стича с какво може да е. Не, просто... Мада го? Тъкво ми заради... Еми, бикини стича с такова име, какво очакват? Това е много, много смел, бъде. Е, гонен на Харис. Ко? Ела, бе! Да бия, бе! Браво! Стефане! Никой не стрепна. Е, затова го върхудя. Е, аз бях изхъбил... щита. Ами аз бях мъртъв, Жоре, как да дойда? Забрави! Гледайте да не въцели със стъна, защото като почне го апгрейдва и става лошо. Той за собата така. Гейте да изложвате нещата на граундито. Не толкова лесно, ами, аз правя един камп и кръвта ми стана на половината. Долу са вече. Новата ми магония. Ай, дай да слезам с теб. Айде, Егоне. Гръб, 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 гръб. Спак. Спак, къв демидж ми направи. Убийте го, убийте го, убийте го! Иване, давай да бакваме тук от моем! Бъде го! Ай сега и тирандето. Бой! Майка е нагла. Получи греме едната събира между временно. Мъркито сега ще изземе капорите. Оп, нова горе. Я, нова вундаба! Къде е новата? Тя се качи нагоре, внимателно, защото съм напрекалено малко кръв и... Това е... Това е... Не. Не. На много малко сте, какво правите? Аз само го демеджвам, аз съм тъм да напоема. Ох, къде ма стича си. Ох! Ох, къде ме имаш? Нямам, глупо, много... Айде! Ще бъдеш ли си? Чакай да не изляза от ляво, че... Мъркито не взе кампове, затова пък бута кули. Сега ще го поздравим. Ей, Марковски. Ей, долу, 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 долу. Чет, рибата. Добре. Долу. Да бе, идвам долу, бе. Как има някой тука, новата майта. Ай, размърдете се малко, бе! Ето я новата. Искаш, ама пръстваш, бе? Ела. Искам ти кажа две думи. Добре. Заебех долу. Имаш и нова, която ма клецаш и не става тук така, стиляне. Не е концерт по желание. Аааа, сега да видиш колко е хубаво да стиш. Айде, майка. Това. Моя друзия, държава. Не, една нова ме е пална от тръгната игра. Дойдохме ли за големан? Дойдохме. Вау. Добре, айде, добре, айде. Айде, ще съпия с теб. Айде, де. Добре, ме бягай, бе. Нова ли бидя? Новата е горе. Искате ли идвам горе? Аз се бачи за мен. Аз ще пушвам долу. Аз ще пушвам долу да бъде, да бъде пушвам. Това не е новата! Упс! Бивша нова искаш да кажеш. Да. Къде трябва? Как ти са трябва? Ан екс нова. Майка ти риба! Какво? Да, да, стичи си с тяма дърпа.
Добре, малко си обърках талантите, ама... Малко. Дефинирай малко. Ех, че ми муса. Внимай, че то си го забрежи. Нова, внимай, горе. Един чарч. Аре, си ти лео. Ти че си идвал долу. Нека, бе. Наближаваме 10-то ниво. Събити, не събити, не събити толкова. Това е иллюзия, обясня. Ех, нищо не ми да я чувствам. Що хапите мана, бе, хора? Едва не полека. Нямам толкова много щита, колко ми се иска. А, това е било истинска хора. Е! Стичи се, идва към вас. Трябва ми мана. Его, стичи се. Fighting! Стън или страх? Стън. Стън много ясно. Gather skulls and empower your golem. О, като има повече от 2 мене героя, стън. Абе. Enemy double kill, triple kill. Айде! Your enemies fall before you. Та, та, та! Та това не е сега. Ами сега не бъде, не е. Аз го знам да трябва тази това. Там по-занимаем се. Не, ще бакна обаче от дълги сега. Маната ми е малко пръстене ви поведете. Фак, а, фак. Идвам горе. Ние се бекваме. Добре, точно това ми е идеята. Някой трябва да влезе долу. Еми той има долу и... Наши две мейна сме долу. Не, аз говоря за долната линия, не за долу в това. Мърки, какво правиш с къде? Не се отчем на долната линия. А, слишиш? Ще ли това е? Е, е, е. Лизам. Тони казаш, че са бекватия, е? Много мил. Аз казах, че пак на хоще отде. Кога? Стефан Брънкаш с долната линия, аз стоих на долната линия. Кога? Долу сме, долу сме! Долу сме, долу сме! Долу сме, долу сме! Грейме не умря! Не ми умря! Еми, не, гледам си... Не, но мен нямаш. Вика, слезах тя студия, аз намахам тук там, където ме пробва. Добре, поне имаме повече. Чак те, че... Когато видиш Греймейн да лутва мърки. Колко лазера може да поеми това преди да умре? Фок, ти го прави. Това не е. И това не е! Добре са бакни. Гледаш ли как спасявам тима? Ааа! Майка ти кърва! И новата вика, око за две зъб зачине. Новата го спасят на ти. Най-сега игре мейна ще бъде избавен. Не, тя е долу. Тя нова е много объркана. Зоре, защо учи ни там? За да умре. Ясно.
Да, са майка ще е да. Няма малък. Е, аз просто за вас нямам думи. Бия вечера, никой не губи. Аз губия, е. Това, че ти седиш на марка му и го му даваш на лайф стилва, е твой проблем. Мръдни са малко, изчакай марка да свърши и тогава събий колко си искаш. Защото иначе виждаш какво става. Трима човека го сипваме, ти си мислиш, че само ти го биеш. Иване, отидах там за да се разкараш, ама явно не стана работа. Еми, той има квъртна. The enemy has destroyed. You hear that clattering? I believe they're hungry. The color is eternal. Ти са ги се удар, това ще вече. Да, Rise again, my golems, and unleash your boundless anger. Remain vigilant. Choose a talent. Бах ти на хълната. Entaro Adun. Golems have been defeated.
Мерси. Не се дебреш. Не се дебреш. Опитай се, не можах на време. Много съм не изпълзвал стъна на Тиранди, който прави пак един джек. Колко повече мишени удрят, толкова повече да ми направи. Не трябва това на Тиранди, на пици. Дара. Имам усещане, че игре мен, нямаме тази игра. Колко отрепа мъркито? Я знам. The dead rise again, heroes. Dare into the mines. Entaro Adu. We will define the future. Как те дръпна през... А, не знам. Отстраните е дръпнал през къщичката, не през вратата. И все пак как минава това. Е, тя куката минава, ти няма минеш обаче през това. Това се едно съществува, само да трепим мърки. Тя почнаха от боса, майна. Убива мърки 8 пъти, вау! О, пак. Пъти. Майка, бяга. Аз съм знам за кого ще влиза ти в момента долу. Did I not mention this land is beyond death? Стефан, Жора, махай се от там. Епичния дуел на Греймейн с мърки, който Греймейн за малко да загубя. Бяга от тук! Дуел за вековете. Осъзнаете, че те са 20-то ниво, нали? Те са доста време са 20-то ниво, ние бяхме 17-то. Еш, мал тъйк изкапа на жаба. И ще избяга на всичкото отгоре? Да. Това не е че го дреме да е. Еми ние не сме натрепали яйцето цяла игра. Кога имам греме, не е тука да го съм да го убива. Ате, напутайте се сега на бочера. We will define the future. It shall be done. In unity, there is strength. Hurry, the enemy is attacking. Shot.
What the fuck? Defeat. Няма значение с кой игре, той при идва сън си се да само забива в блатото, брат, няма смисъл изобщо. Ако игре. Иска така да играе и... Дава, да дега ти възи. Ако иска така да играе, да взима специалист, поне да върши, да си върши работата, като го прави това. Не да играе грей мейн и да се шубляе на коня от спиците само. Да не прави нищо. Боже, гълтането се смята за стънлева. Да. Верен, какви тъпоти ще напърнат по често. Два кома на един реал. При това реара е спрей, единия коман го имам. Трябва да им тош идем там. The actual healer. Victory for the Forsaken. Тим меки като гъби, добре. Интересен съм. Чакай, ще сме червени. I hear the call. Казах, че ще сме червени, червени сме. Добре. Сливо червени. Спешнес. Колко часа седя предната вечер? Моля? Колко часа седя сутринта предната вечер? Колко сутринта съм седял предната вечер? Защото се спи, това го се опитвам да... Еми, защото се спи, защото бяхме в Берлин и защото за събота срещу петък и събота пак ставахме рано за полета. И защото най-зелени си на спорта. Да. Момент, че вчера беше четвъртък. Да. И две седмици поред аз не можах се наспя. Вот. Това е една неделя. Дома вчера беше четвъртък, нели да? На трупа са. Ти на ключата, вторник ключата, не си ли лега на време, срядата? Колко на време да си лега? Не знам колко време си лега, но няма да става. И да стане рано, че това че е такова проблема. Ама като седиш на компютъра до 2-3 часа вечерта и... На моменти... Айде ще се задържат. Кой искаш да кажеш, Стефана? Нищо. Трябваше да сложа червения... ...гол. Systems online in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Access granted. Good luck! Защо всичко сме долу? Ресърчинг първо. Не знам, как всички сте долу, реших, че там е едно интересно. Ми те са всички долу, тъй че. Иване, все едно това го бяхме синхронизирали една година. Видяли го? Да. Ако беше и успешно, ще е да е много забавно. Да! Ще забравя да подставя. Ммм.
Харесваме как обаче и луткото е червен. Поръчка. Да не е латка, бе. Де бяга, бе? Охо! Охо, бой! Ето е! О, още една мишен! Не, колата не е да бих пуна, бе. Бра! Още един бра! Три, две, едно! Е! Свърших ме на повече. Ясно. Как да се изнасям? Because... Не. Аз се кача горе обаче, защото Зуа и той прави също, което ние направихме долу. При това сами. Ние няма спешат да спешат. А, Иван, какво е? Да, е на Зиво. На Зиво е в отделен клас, на Зиво, нали? Да. На Зиво е в отделен клас, хвани го. А, пак няма мана. Охо! Еле да се пробвам да взема. Луциото обаче видно е за малко. Това всичко е хубаво, маната не свърши. Ева пак бе. Select a talent. Няма как вече, махам се. Да съм махам. Какво? Ами като сключим чушката да... Преден път не е официален чушка и съм пълни. Тъщо сам да се за нея чушката на обратници. И така, създавах... Вземат... Тоест... Ние мартани за арта за сърцето. My strike is true. Добре, трябва да спомнеш, ме. Ми... Идвам. Пусть не би отказвам и аз, че му това. Няне, на тебе разчитам и да падиш толкова. Добре, че не сме начи. Интересно се. Идвам пак дома. Да, тук бъде. Ева, бе. Съм такова. Гляне, много ти иска да. О, трима изпука, хмар. Айде. Я, я съм. Една секунда да беше изчакал агона. О, сори. Ето му. Един норта, ама все пак. Оле. Майка ви гадна. Why it is to have a death wish? Да, тук вече може да се бъдем резко. Едно е горе.
Indeed. Не, няма го отсилене. Няма, не ще го държа. Макъв че гнусно. Е, какво се получава, когато играеш Атани? Знаеш как да му набиеш хората за... Тък му ще да кажа, да се опитва да ми прави моите номера. Вижте тия вафли си взял. Аз тия вафли ги продавам, бе хора. Упс. Долу арта също няма го построя. Едно не, поправи. Умирам. Опитай. Ай, шо, много лесно. Артса, ела, не. Опитай. Артса е нагоре. Те си всички са нагоре. Гърджо. Те ще ми бая здрасти. Ето го е! Но се обърка нещо. Тук се чуда огърко или... Да, аз винаги играя за спирит. Имам го за по-добре от имажи във всички положения. Айде, че съм си тук. Ох, тя паяци. Да, стой. Стой, не мърдай! Купчито, купчито се. Купчито. Много вече съм на 20 чарга на стана ума. Аз съм на 42 на АТП. Арт са долу, ще поздравим. Аз нямам търпение да дигна противната слова. Коя? Карет намаля демиджа и слова, като оцели нещо. Его не искат ли те, бе? Да, бе, то са... Искат да се натискат. Артата и той те. Е, как ти го избута от стъна? Е, че че са навреха. А, ме ти взех кила с совата. Какво? Долу си се чекам. Какво олд, бе? Да си му. Охо. A good hit. This is nothing. We have fewer Zerg to deal with than our enemy. That's some small comfort at least. Излезам долу да пушна. Вие горе изчистете зърглинчета. Oh, изчистихме малко зърглинчета. Едно малко черно бяло зърглинчета. Отивам долу да им правя мръсно. Иване, и ти ли ще се включваш? Амбе, бе. Хайде! Е, това се получава, като дигаш скелите на Старфол, мой човек. Идвам долу. Отзаде! Отзаде, Иване! Е, кога да направиш? Какво? Ах, мерси, бе! Остава. Оле, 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 тя паяц. Жив съм, жив съм. Артанис? Джиот, аз играя Артанис. Не особено добре, но го играя. Упс! Как тук се едно си, се едно са обърши. Бабка се чути на България, че ти сега са утре вече тата бе комбинацията. Аз се чуда айсбук ли да дигне или жабите. Аз дигам жабите, защото пускам само движение. Или ако имат много magic damage, вземам другото и аз не я пускавам. Yeah.
хилъра, казах vulnerable. Е, виж това, духчето какво каза. Ще си направя квест, а? Вау! Какво ще правим? Чекам. Кок, хелем ли? Не, бяха стъннати. Докато няма кой да пълне. Ох, тримата! Каква реакция глупост е това да видиш тиран да стъни трима човека едновременно? Дъм! А така! Усещам, че тиран да ще е MVP, за съжаление. Няма да стъна. Също с Hero of the Storm. Това е Yes. Стиляне нещо гледам, че не се е бала. Е, Стиляне умря, нуб, фидър, репортвам тър. Това беше. Шибано Стиляне. Ами, те се занимават с мене, като се бите. По-скоро се занимаваха с Луциото, а? MVP. Това не се беше случвало от известно време. Best Killing Spree, Доминатор. Никой като не иска, аз са каменна съм. Забрави да си дам на себе си. Добре, бе, това се получи доволно добре. А, какво стана? What the fuck? I hear the call. О, да. Що? Любимия ми скин. Сър Мъркалот ли? Не. Вижте се по-котка. Бикини сничис. Естествено. Бикини сничис. Ай, със здраве да си го ползваш. Mm-hmm. Ама ти паднал съм дъч ли, бе? Да. Живко Здравков. Не дей, сега ще играе бикини сничис. Чи най-добрата разцветка му е дал. Да отговаря на вътрешната му природа. А, няма да експериментирам с това. А шо бе, нека пак фелне малко. Тея плитки са най-добрата част от скина, ако като с мене. И това, и главата на плащата как се клади. Плитките са с най-добрата част за мене. То по-скоро е червото отдолу. Кво черво е? Захапало е на пояса това, бе. Но куче, ма не говори от първия главата на плащата. Заре. Не, отпреди. А, нали главата не, на пояса. Нали не, аз не експериментираш, бе? Ми, сигурно е хванал бикини стича, са го е разклатил и е видял как са друса тази глава с очите и се е отказал да сменя. Тая глава какво ли е видяла за такава цикла? Ако на мене така ме са клатиха очите... Двамата дебилбизисти, нека да не имаме специалистите, но както е да е. Няма ми дънк маста разно дан, значи не струва. Я сега, коя мизерна карта, да. Meanwhile, Tracer. Познай с къв скинши. Къвто е нашия сничи. Стиляне, искам да ги запознаваш с пластмасовата ти кофичка за пясък.
друго от тебе не ми трябва. Значи 2 на 2 специалиста с... 2 на 2 асасин. Да, да му видя поне някакъв билд на тоя Лохман. Лох някакви леве. Обречени сме. О боже! Защото имаме стрелянка, стичаш ли? Съгласен съм. Аз се чудах да ни пия се... Нали знаеш кой ще най-добрия хилър? Леорика. Да. Заред ли ти да играеш, как ти не? Как си искаш? Аз предсърът е бан или така обосна ме. It's a fun battle, I can play. Силям вече квитна. Не, не съм квитна, Любовред. Аз искам да лев да гейм, това кое е според тебе. Welcome back, hero. Now get back to work. Дей да работиш в стелово. The gates shall open in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Това беше и моята първа, моя първ коментар, като го видях. И вижте с какво, какъв кон съм. Кон ви хругон. Давай, Стиляне, можеш. Ох, на, явно не можеш. Скапам пръца, да скажете го. Йо! Значи е време специалистът за скоти клини. Да. Аз съм да се опрям с така пръца. Леминга им не може да играе. Идилян направи нещо! Това беше шокиращо. Нали? Не, ако можеш през вратата да дърпаш, никой няма ще играе друго освен с тук. Долу, кой ще се разправи с на Шибо? Еми на Шибо. Айде дайте да взем малко. Ти? Как аз му дал убит трейсер, бе? What the fuck? Еми трейсер се въртеш на малко, как е аз му дънка. Запали аз лазера, ли? Не, дънкна. Да, запали и гащите с лазера, после е дънкна. Аз мога и така цяла година да седя тук и само да се целя съм тук. Селянски е обаче така. Чуйте, блядь, че ги имам. Кулки тъп. Ко, моите номера ли правиш, бе? Да, Иван. Професионал кукър, че. Сто е скин. Тя знаеш кой е най-тъжно? Че някой може да мине и да... Като е това, ле? Шит! Боса не спрей, да го отсъля. Я подпускам за дъжки. Не. Инуал процер. Ти си на кулата. Дълго процер. За тях ли кратиш? Не, явно. Incoming, кука гай. Не, аз ли някой де? Ти вържи ли? Е, чакай да той даде. Не, ва. Аре, бе, дебел. Не, че нещо може да ще искам да направим. Някой долу. Ето, хванах ти един, ама... Някой долу. Някой долу, някой горе. Стеляне, спасай се. Спириц, гайд. О, забели, аз не бай да си имам. Плещи. Се поне е убил, а? Е, поне е убил, обаче и тук контрол ще не може да мърна да изберем. Тръд си идва нагоре.
without hesitation. The spirits are for you. Не те върши до това, но аз толкова съм играл в първо спорт. Това, че си играл, не е малко комбо за себе. Не, но това значи, че знам как да се направим тъкно. Никак. War of Attrition, те не си хилва. Те не си хилва, не мога да спък. И кръвта и е малко. Всеки удар боли много при нея. Ай ще играем, направя нещо, дека не съм правил от много време, ще играя за телефон. Ми, Жоре... Иване, направи ещо на сандвич. Еми, бях ми без един. Егон беше на майка си в кътния зъб този път. Не ти отговорих се беше на събрал голяма вълна. My children must sleep for now. Spirits guide. Your enemy has spawned a terror. Interesting. Дайте да им чупим боса, защото... Your death comes. You must strike. Are you all right? From the ocean. Да, да остана на зибото и долу да бутне, не само ме да запази. Не, за сеч. What? What the fuck? Да, ти го искаш. Well done. Your enemy's terror has withered away. Without hesitation. Мютнете го и не се занимайте с него, той ще мрънка цяла игра и нищо друго няма прави. I strike at your heart. Choose a talent. Трефа ли е, да? Трефа... Трефа Търцера ще помогне между другото. Имат само един Леорик, който е танк, който му е стънни. Да, играй за Трефа. Той не може да стънни. Май, Геви. Аз ще се бях към малко след няма да бъде си филм. The night comes, heroes. Remember, kill the shamblers and claim their seeds. Ей, не колко останка. Пак, че е интересно. Careful, my plans are run of blood. Към една Силвана. Да, точно съм се усъпил, си гледаш не към да седят. Или да дойдат, помогна, ай. Не, доктор, си ли вече? Your defenses fall apart. Bart. Yes.
your evil ungodly. Yeah, boss. Live again! Complete your task! Ох, тече са вършни. You have enough seeds! The terror grows! Choose a talent. И пак тъпият избел Армидон на бута. Мамичка, надолу. The dawn has come. Майк, нахална да ема. And with it, my children must rest. Иване, кажи ми, че... Аспек, Иване, Стеляне, кажи ми, че си дигнал преднята, а не хапането. Harvest the result of your efforts, heroes. Иване, ти за спирито ли си? Тимфайта ни е много по-добър от техния. Кой ще взема там? Това ще го взема. Окей. Не трябва някакво едно да бяга, ама You've lost a fort here. Nicely done. The terror shall soon be my enemy. Кажи ми, че играе за... О, да, той е Summoner. Да, му даме. Играе за Demonic Invasion. Имам и едно твит, където се е засилил към мида. Да, един. Значи, тая сегон е 5 пъти по-полезна от нашия, аз не знам защо. Защото е силвана. А защо цветите ли се връща? Иване! Майка ти, майка. Well done. Да, по-моему, тут ещё одну малку прохочу. Иване, защо не буташ с нами, да? Ми, защото се надявах да не умрете като помяре, ама... Горе аз му да не се изтъни. Леко 10 000 пъти по-мобилно от мен. Те всичките са мобилни. И не им треме. Гледай, доджа, паят си, доджа. Глупости всичко. Тук може. Я умри. Додж джи 100 пъти къса. Дай пушнем поне един форт. А, защо ми се тигра на телефорт? Night falls once more. And soon the shambler shall rise again. Та насляпо ли да дръпна? Choose a talent. О, аз съм нахален, че грея за 5 мъжи. Тя взема шилда. The shamblers rise again! Free my seeds, heroes! Трябва бахна за мана. Пак! Идвам горе. Това злодан, колко е некадърен. Запали лазера на трейсера и няма ой да седи да таби, бе, китюк! Това лазер, за кво го имаш? Well,
Майк де Банахана! How impressive! И на тебе да еба майката! Взем малкия къмп, комуш. То, кой търси там? Не, кой търсиш и намери. Това ще е бъдчен. Идвам. Не, бе. Добре да го помени, китвата. Аз това мога да направя. Сама. Finally you have enough seeds. Can you feel the terror growing? I see you've survived another night. How wonderful for you. Now I see. Искам да пушам горе. Терам ли, че помагаме ли? Не, ви ги занимаете тях. I hate to say. Его не се заистях. Your enemy has spawned a terror. The terror awaits you. Come and take its power. Звучиш изненадан. Well done. Не чуд, Мак, ти ще имат предимство. Мислям вече изхъби негове, ама това. Той си изхъби живота, да? Беше в много неизгодна позиция. Вообще да си бъде. Good. Double kill. My cast on point. Good work. Well done. Your enemy's tower has withered away. Нека да ме игнорирам. Не, ти се усетиха речи, защото ме да не си мърт. The way is clear. Your terror has wilted. I strike at your heart. Without hesitation. Не да вземем тя камера, защото се дразни. Now I see. Keep up the fight. Игоне, ти спел шилд, взел ли си го? Да, спел шилд. Там, където имаш за лайф стил, има мастери, където да, да хъбиш хейтърът за спел шилд. Не, не съм. Еми сега, примерно, тази бомба нямаше да убие. Де ли? Тя прави спел демидж. Де ли? Нямаше да ме убие тази бомба. Имаше спел шилд, а нямаше да убие. Видях кръвта. А, ти ще да пуснеш лазер! Като умираш вече. И не знам, тази бомба ми е направила сума ти оверкил степен, не може да оцеле. Е, лайф със тегна също ми е важен. Нямам хила. What a joyous night to have a curse. Yep. Oh. Your core. My guards await your return, heroes. MVP. Досадния процер, брат. Досадния процер не можеш да играе. Да, затова на ръце пуши.
Това, че на разсипваш, не променя факта, че не можеш да играе. Ме, ultimately, те спечелиха, ние загубихме. Да. Дали може, да не може, или да не може, или може да играе, просто... Точно за това са дразни, че това като спечели игра. Защото Грамо е... О, yes! Кенди Кинг Мурадин. Защото го нямаш, да си го имаш. Да бе, да, ем тот. Тея 10, тея 100 есенция ми дойдаха добре. Защото сега ще кажа и така. Ще кажа и така. What? Конан ли бе? Да, гледам. You like what you see? С Конан сета. На мен е забавен. На мен е кефи с озверата. Кой този ли? Значи, както... Само че фолзвам. А, не, не, не той. Ето скин където сега с него, ако я нямаш тази тъпакаска, ще изглежда много яко. Ами, не ми каската на ти. Е, тям си бявам билда. Дай сега, Ей, трябваше един трейсър. Значи сега специално за този трейсър ще се взема майнд контрол, аз майка ти да еба. Дабъл специалист, интересно. На тая карта ще се получим, между другото, ако го направим. Кът хората. Явно, единствено и само заради тъпия трейсър сега ще взема майнд контрол. Лута ми за друг герой не съществува. Силяне, разчитам на тебе да я затриваш, като я набирам в газа. Мисъл, с двете бузи стискаш, докато не се чупи. Чивам барбериан си. Чакам си това, бе, чакам се, гледай си, да няма да чакай. И ще поискам нещо немислимо от тебе, забим се скока. Скока, между другото, ще трябва тук. Тук ще не трябва скока. Иначе няма да имаш нищо. И как ще няма да има? Копието стънва един скока моя стъгне и целият отбор, ако го нацели. Много добър... Много добро пояснение, ако го нацеля. Знам, че акто ме реши, но вярвам в тебе. След последната ти игра с Стича, с къде ги правиш тея куки, къде си явно е в тебе. Трябва ли да припомняме къде си кому даде? А, спокойно, той Жоро ще го изпита пак. Искам да имаш опция, където си с, ран, с един герой, който на рандом ти взима скилови и таланти от всички други герои. Това ще изглежда много яко. В смисъл, автоматично ти дига нещо на рандом. Защо арта си, защо малта е тук? Мен ми е най-интересно това. Какво ще е... Да не? Е, не мога да мръдна от тук. Заклищиха ма. Поне умря. Не, аз умря съм. Стиляне, да, така, така ще го кажа, мечът ти тука пред мене падна. Стиляне, къде умря, мечът ти ей тука при мене излетя. Еми, ей тука малко по-нагоре. Играта искаше да ти кажа нещо, Стефане. Да се приготвам вазелина, бе? Не, барай меч. И буквално в момента му казаха... Ба, съм ти мамата. Тънки е намек на меча, парен. Това са бомба, бъде. Е, да, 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 да. Activate the shrines and the dragon's power. Е, пак ти откъде? Your deeds shall be remembered. О, пак, аз тръгам от клуба, съм четен. Няма. Но той ще е пътен. I
life returns to me. The flame cleanses all. И трябва някакви такива безсмислени работи. Пуш, драко на името. Той е собствено. Сляне, какво ще прави? Мре. Ими... Ами, тук не знам си... Добре, Фишер. Как ще гледате на всички ноги? Пази, куле. Добре, дракона, защо никой не удари дракона? А дракона не е много път на това, където са да начинаме. Аз съм възмутен, където са разстърна. Танка и малата ела се набиват в трима през зона и си казват аз умрам. Ехни. Сега са решили, че ще се играе Арам. Те пет сме не си бяха лобито. My strike is true. Качвам се до решет. Ай, долу. С долу ти на ден на минуто. Ето. Ей, как си ме бута? Не мога повече. Повече, така не мога да стан. Имаме по-бързо. Умираме се едно за живота, не зависи от това. И вече сме 2-12. Май поинт е закля. И всички те левите ги не повече. Spirits, guide us. My curse upon you. I must heal. The dragon awaits, heroes. Free him and destroy your enemy. Spirits, guide us. Вие какво опитвате се да направите анален тигър в естествения му хабитат ли? Няма, няма да. Бе, защото се излезнахте. Те нямаше да влязат. Тайка също ще я фърли граната. Да, да. Майка ти. Чува се дали да играе за пълно развитие на паяц или за стена. Паяц! Що не дойде? Идват надолу. О, реда. Нека да дойде, бе. Значи веднъж да дигнем 10-то ниво. Ах, че са препак, ма. My strike is true. Well, that was rather entertaining. Rise again and take your revenge, hero. Coachin. The set on the wall, sir. Някой горе. Да, окей. Това ме заболя. Умрях да те забавя, ама. Абе, амбуш мид, бе. Това малта, он не знае къде се намира.
Pray for. Как не успях да оцеля с паяците, бе? The spirits whisper agreement. My strike is true. Какъв е тоя рейнджа, е? Now I see. Дигнал си е рейнджа, бе, какво се отчува? Не може си дигни рейнджа на аутоатаките. Може! Не, не може. На аутоатаките. На всичко друго може си дигни рейнджа, на аутоатаките не може. Не, не може. Повече от това не мога да... Трима вече са повече. Окей, че ще не бъдам вече тогда. Не знам. Това е отдързено, но... Ама сме 3.20. Какво е, но има шанс за победа. Well done. Fort lost. They have too strong. Что, блин, сам любит сэп. Иди, пацаны, с ним, блин, сжари землю. Free the dragon. Unleash its power. Эй, Петрутер. Ох, сам сам сам. Майк, ти дай ба! Няма. Няма, иска ти го на мене. Магайте са. Магайте са оттам. Сатъчно се поиграха с мене. Какво си поиграха, бе? Ти се гадаха му гадеста. Я направо му гадеска с левицата. My curse upon you. Yes. I am here. Choose a talent. Enemy double kill. Activate the shrines. Take the dragon knight's powers. Hey, не мога да се използвам за на мене. Да, бих той подал се на мене. You die. The spirits whisper agreement. Жапки, давайте броня, защото положението е зле. А, фак. Горе го взявам. Rise again and take your revenge, hero. Слиза айсблок, а? Не. Айсблок е... А, да, то е на местото на рта. Пак не ще ми помогне. Ще разпочи на 3 секунди. Вижте как... Вижте как умира Малдер. Ех. Не знам, че ще ми се доверя как умира Кърце. Не, не умря, бе. Япа. Добре, I stand corrected. I got friends on the other side. Бело, сега налива сол в раната. Умирам. Това беше
представление от новия жанр в порното, още известен като Girls Gone Wild. Ей, Монка вече не е в повече. Всички с два тече. Че сам Ragnarok се разобрява добре, ама... Майка ви да има. Кого викаш ли, Иване? Е, аз поне не съм момиче, I can't go wild. Покар, че ме изнасилиха тук. Помниш ли го на видеото с Вазелена? Happy birthday to you! What? Сега си да се задели там. Да. Тъпо копе, защото е. Не знам, вазелин обаче го дават на... А, дръпна се назад, интересно. Не, че ми помогне. Фак! Знаеш колко ми дремич има с това? Пани някой. Тук му дума ли това? Е, пръцава на иска. На майките да има това. Само да смърт съм. Банка ме. Малко е възможно. Какво ми предсвачаме? Soon the shrines shall awaken heroes. Focus up. We can still be pushing. Какво трегъра каза? Добре, той как се увеличил рейнджа, what the fuck? Кой е рейнджа? Тайка са има... са му оправили рейнджа, ли? Това е от... Не, това не мога от таланта, че? Бъде сме го нахмата. Ео. На-на-на-на-на. Life returns to me. Сега, че само... Като събере 25 глобуса, Рънен Кън на рейнджа му се увеличава с 50%. Това е на Даша. Да, а той го е взел. Е, нормално. Ай, чао. Пърда! Spirits guide us. Какъв е тайкът? Каразин! Бахи! Битката! Ей, често ми скоските му. Нека познава пръцаря вътре в тази. Добре, че е идиот. Аз казаха, би го загаза. Няма да я фанем заедно.
Вече да се... Все пак се знаеш на тук коня. Перед казва, пръст се е бликнал 10 пъти и се е върнал на това. Все едно да гони за Дива Генджи или някакъв други тип. Малтел е умрял 11 пъти. Там толкова да. Ето е ангел. Лям наближава. Мисло, ето е ангел на смъртта, смисъл трябва да е такова... Смъртоносния ангел, да не? Да. По-скоро смъртния ангел. Трябва да се поддържа репутация. Малтел казва, някой ще мре. И то някой не е задължително да се тъй. Да бе, първият човек да видя ще умре и после се поглежда в огледалото, нали? Гледаш ли как знаеш, Степане? Да ви го пода... Ой! Майко! Ой, че ще си го преда? Що? Как прекоси половината карта, мана? Не, ала ръка. А, вижте Малтел къде е. А, той се оставил от... А, Малтел е той къде е. Пиза professional. What? What the fuck? Не знам какво е дръжка накрая, ама... Скъм протакува, че ти изчезна. Аз искам по-ударил, бе! Be gone from my realm, insects! Давай, Малтел. The dragon shall rest no longer. Unleash its power. Вау. Давай, не си направи. Само 5 часа на мисълнс. A life returns to me. Да, за колко час съм? Две секунди. И половина нещо, бро. Е, баян се видях. Ето, винаги ще се струва повече от колкото е Саван са. То с питаланки вдига на малка, бе. Куба е. Амри се, като си нагал. Христо само с дуречно с 75, но цел 75 секунди. Давай! Your core is under attack. My castle. It seems you have lost a key. Оле! Как беше честен? Няма ги фанти. Не, се блинква 10 пъти, другия се блинква на него, третия се блинква на не знам си какво си. Айде бе, Малтел, върви се и се ще стане, бе. Да биш си взял инстант ревайва. Да, бе, да. Опитах се. Да, бе, да. The enemy is attacking your core. Това Малтел, какво правим? Е, куда, куда, отрек? Това напълна вече като не е шкуда, но на 5 кима 3, 4, 5, 6, 10 блинка, връщане назад, връщане напред, колкото най-не. Няма как тоя рак с един скрит леп кофляе днес. Так, тела рак. Your core is under attack. The shrines awaken once more. Who will control the Dragon Knight's power? I like the turn. Now I see. The enemy is attacking your core. Ugh.
kas pats tev mūsu optimalu minu. The dragon shall rise again. MVP. Аз викам да коменда малтава. Опа, сори. Ще мама до кога? Някой ден, но не сега. I hear the call. Аз съм нагъл, ще продължавам. Първи дупликейт? Втори дупликейт, yes. Няма ли трети? Теха, четири са. Те, ако имаше четири дупликейта... Им четири са. Имам Legendary, което е хром. Герой. Четири са. И... Пестен рол. Болта ти утки си няма дам. И станах с 4000 шарна. Бахти! Им познават нещата, които ми се падат, колко ги имам. Нито е. Колко не. Тук, що ми бяха 4. Направиш някой легендарен сим. Или маунт. Само решил. Искам ги чим. Не съм. Искаш бъде не стичен с обвязът. Това е 70 или нещо от това. Дебилно ефчено. Това да въхилам, бе. Бикини сте честен, шестен. Не сте честен, хилър. Няма значение, това е бикини сте честен. Your argument is invalid. Какво друго искаш, сър Мъркалот? Сигурно искаш и на Леорик легендарния скин. Не, аз го. Дънк мастър Азмодан. Ех. Тере Азмодънк. Кому се играе? Нещо, което можеш да играеш. Очаквах мърки да вземеш, за да ме дадам. В момента не се същам за някакъв невероятен скин, който искам. Но давай идеи, Стефане. Егоне, Queen of Ghosts, Керриган. Не играя Керриган, не пиш. На кара, взема ли нещо? Аз на нея по-скоро бих взел такова сукуба скина. Той е. Скиновете са и много скандал. А, на Мурадина това. Мародин Мурадин. Може, може. Аз обаче мисля тази да ми е последната, защото... Също на утъра. Дойде ти повече парането ли? Не. Или утре си на работа? Не съм на работа, имам друга работа ще върша. Значи не си на работа, ама си на работа. Е, по работа. Ето зерото. Дядя зерото. Раканисо. Раканисо. Има сапата карта и Илидън, и Джейна, и Тасадар. Но те са хабалки. Два хилъра, тази удара ще е демидж или дъна ще се радва на това, тази удара много. Ние сме дабъл... Ти си дабъл хил. Чай, какво? Егоне, ти не си с Леорик, аз съм объркан. Ние не съм с Леорик, защото някой се партира в хилъра. Ето Леорика хилва, бе. На себе си. Аз съм трябва подробност. Колко искал да може да хилвам някой друг с... Деде, можеш и да пускаш едната ръка към мене ми, една ръка да фърлиш към Алай. Ето, това ще е бахте скандал.
ще това е идеята. Определено сте си. Такъв, трябва да ти хил! Ама 20 минути, ако го направят с хил, ще е яко ми е другото. Никой няма го пикал. Баба! Знаеш ли, ефект, не е колко пъти ще сте претърпнали вече, ако нямахте друг начин за хилите. Със ланото си вече ще се е дръпнало до остатка. Малка карта. We have a battle to win. Познай Илидана какво ще вика на 10-то ниво. Battle commencing in. Какво ще вика? You may fire when ready. Your arrows is not prepared. Аз ще чуя дали да играя за нашия мусика. Еми, решиваме ле герои, ама те пак имат Джена и Тасадар също. Тотема ще е по-добре от това. Ооо. Oh. Тото тема бе, смисъл, говори за Lightning Shield Build, като цяло. Of course. Майка ви мобилна дълба. The spirits aid me. Yes. Майка, взихме фърст бет, не? Сега, сега това да не остава да умре. На баба ви! Майка ви държа, ба! The spirits say it is not my time. Your evil undoes it without hesitation. Е, баш от према горе не е нужда, но... The minds will open shortly, heroes. Soon the undead will awaken. Without hesitation. Hey, Taji. Тръгнаха слезът надолу. Дяблото поне. Няма мога да стане тъпия зерато да се сяда да вляза в мека, ми ще изби той калипа. Не ще нужда помощ, Гора. Гора са само дяблото. И хилър. Я да ги поздравя. Не влизаме долу. Аз слезам долу, тъй. Аз не си ти. Айде, специални поздрави от банката ме. Добре. Добре, бълно се е тук от горе. О, тази ба майка! Зерато е почти толкова манкохата на бившите ми. А, умирал! Ти не си жив така или иначе? Не, сега ще е наистина от. Ай, не го разбудите малка къмпа. We must not delay. Още колко ще ги занимавам. Аз си си събрал. Теста за бременно ще е положителен. Така ли сте? Махайте се от там. Мое да не са делими, ама... My life returns to me. Of course. Е, да, дяблото ще ме потвърди точно там. Е, Джейн, там колко стана. Ааа, той. Майка ми! После просто идея предупреждам. Shortly.
успя да взема там меки и минахме ги по такова. Що горе по-прога? Стилярия, усещаш, че ни е тази страна на карта. Дай тъпото е, че ще го оставя да бахне, бе! Какъв изнесък си са? Къде си ти беше на помощ? Степане, за пистолета ли ще играеш? Да, бе. Колко пъти си ме виждал да играя за този пистолет? Еми, за всичко си има първи път, аз за това питам. Ей, горе, един стил! Да, бе, що не пускаш първа магия, бе? Майка ти купава. Един хил. Той един хил, знаеш колко кубнава няма да я. И сега гледай, че напутам си отдолу и отдолу. Как имам повече процент. Yes. The golems have been defeated. Choose a talent. Yes. My strike is true. You don't know what to do. Ah, sorry. Айде сега! Майка, ти е досадна! Та слага по цялото време на първи с подеса. Лазе. През цялото шибано време. Харесва ми как за слям кила най-важното нещо. Дай сляне, умри, фейла трябва да е пълен. Викаш и рубиш из майко мам. Еми ти пак фейлваш като проваляш провала. Всеки провал във всички ситуации. The dead rise again, hero. Dare you enter the mines? Zero to le, samle si pesh mek te le chum. Asya. Enemy slain. Айде в дупката. The way is clear. My strike is true. I go. This the fuck's not ever mean to do. The truth bans. What a good supposed to be. Oh. Hey, get the game. I put 7 home. Hey, there. Regarding me though.
Идва ви отзаре сега. Това стига да е там. Регър ви идва отзаре. Те са вече всички са долу. При положение, че всички ние избрахме ще да скандално, ако не бяха долу. Как бе, Стефани, жив? Бън, Заратоле, майк, че глупава. Аз седа, гледам своя си демидж, гледам си демиджа на всички останали в играта и се чуя, какво е това чудо. Аз се чуя, че е специализма. Аз се чуя, че е специализма, което прави кампа, освен тех, амба. Другият, който се сети за това, беше те. Ей, че до сами не гледа на Нареса, колко ли не върши? Къде е този, бе? Какво ме убива, е? Всичко! Нищо не ме удреш и умрях и така просто в нищото. Не знам, мен е Илидън първо на дени, после Дяблон беше погаза. По техните ме гледа не да се изпоменам че. Де ме лето, не да се изпоменам. Дай, наше горно ще няма това така горно. Ебе, върна ги поне на заре вместо апуса, като тия хора. Е, те са пуснали вече. Торе ще пуснат спокойно. Дайте да заема окото и камп. Я в този смисля, като няма как така да отдавя тези дърпи. Да, бе. Ебе, ето ги! Не, Зел, you are not prepared. Изнаден съм. Бах, ти упъркания файн. Не, аз се боря за живота си, само че мема затвориха зомбата в средата с дявол и аз не мога да се пусна от мен. Избягах на буквално невидима кръв, в смисъл кръв. Това зерато, аз забравих, че имаме зерато от играта, честно на тези. Имахме зерато и той бягаше също малко. Да е. Он беше далеч. О, ес, той играе за Shadow Assault! Are you prepared to fight the undead? The mines shall open shortly. Аз не зарато не говорим само хиро демидж и ревър. О, той пъсна шабла в фал. Няма ти искам клиби. Да, бе. Ще я го довършам. Ела, аз си плодна един гърза. Няма. Няма. Те да, че го пътна на другата посока. Поставихме мърко и тя се гръмнат на форта. А да влизаме в... Майка ти досадна да пушка. Ей, как ли? Къде бе? Теле? Бос ли? Рега отзад. Опа, Джейна и това. Степане, насам.
Стефан е в много лоша позиция си. Е, защо съм бутна, бе? Топ се връща така или иначе. Ей, как се хила, как толкова е гръв. Your enemies fall before. Не знам да се хила. Давай, заради. Дига, гони дявото! Защо не ти се да прем малко ти кампа? Колко той са пакта? Иска да направя нека преторт, гледай го сега някаква глупа ще издаде в чата. Или просто си мълчи. Ах, не ми форт падна от само себе си, нещо не съм запрямо. И втори ще падна. О, му си 11% горе, но те ще не мога да ако ще целям. Та ще изназвам, къде ще. Къде ще е? Тега не обидна как не. Но мразът му подбута някой запаяците. Това е лето ли го опойна този да ме? Да, ще го опойна. Болт на Джейна, по-на едва мора. More bones for the mines. Стефани! Майка му, дейба, тъпа, дейба! Имен ме преба, ама кой да направим? Добре, ме да не ме бава кулите. Но не е бава кулите. Разистина. Fort destroyed. Това е нашия бъл, който е. По-добре си как взел зомбито, ма. Ще ме яд с много блъска през карта. Не си гледам кампи. Тук мога да си правя без проблем сам кампове и да изнасвам карти. Ебе. Ма не, яд ме, защото си оба втори кил изпускам така вече. Мри, майк ти да еба купава. Нехай! Капа, не ледам. Поне да си замери някакия опорът да изпусти. Така тъжи. А ние следното... Listen, heroes. The undead is shortly. Hurry, oh, yeah. The enemy is attacking your core. Now I'll show them.
got friends. My cast. Enemy slip. Well, shall we try again? What's the bottle? Clips on a syringe. MVP. Хаштаг мълчанието на агнетата. Хаштаг мислех си го, че се случи и се случи малко. Какво се случи? Ми, преди един час на най-игрите такава мощно ги рецепихме и викам сега ще накажем много яко за тая яка игра. И на наказва така вече тригер поред. За една единствена победа на ДЕ. Жаре, искаш ли си крана? Не знам. Много. Казвам, като в момента, в който аз не съм хилър, или изобщо някой от нас не е хилър, не очаквайте, че последен рандом ще е хилър. Или кое, кое е такъв ще е адекватен. Ети хилър. Само че не мисля, че това не е адекватен рандом. Да не кажа хич. Не знам. Консейдра. Оф, айде изберете си нещо, аз съм със шмуцето и готова. Тефа нещо умъкна, е? Това да кажа. Аз чу от тира ли дали да ме вземат? Няма ти по-добре ли да кажеш нищо, защото съм достатъчно недосен. Да бе, Иване, ония кил загуби цялата игра. Но не го прави за първи път. Аз защото нарочно го правя, да ти прицакам това, нали? Би, нека да, случайно да се натискаш килто. Ми, нека да се опитвам да ти го направя това. Ефектът е... искаш да ти кажа? Прицакаш го. О, по-добре искаш да ти кажа. По-добре нищо не да ръкаш, защото допълнително ме изнервяш. Диамантини играч. User disconnected from your channel. Хаштаг, Кристо Стефан се показа. Не бе, ето. Диамантини играч, аз съм прозлатен, нали, за това. Аз съм силвър, какво да кажа. Не бе, той го изтъква постоянно. То разбира играта и метода. И за това Еми преба на последния път, защото ги путаш на майната си. Какво последния път? Той половината игра предсаква. Аз как съм 10 левел, не мога да си нацеля лута. Извинявам много. Ми той аз трябва да стоя на едно място, за да мога да ги нацеля, ама няма. О, в два танка ли бе? Как също ще е много хубаво. Какво? Към тайка ще ще е много хубаво тук. Ти се знаеш, че те са два танка с два хилъра. И много. Брах се с холдаут. По-хубав пик от това не можеха да си
иска да си пожелая такъв демон за тази карта, ти бъзиш ли? Но, не да ти кажа много ми по какъв име, такова смисъл... И ще се опитаме пък. Смисъл, играта не е... Не само да пика. Играта, да, именно, не е само да пика, трябва да се играеш. Ти че не се получава играта. Хора, не знам за какъв пик говорим на пик, мач, в положение, че ти просто съм мълиш за късмет. Everyone gonna die sometime. Е, затова са правили или драфт, или unranked, или ranked. This is gonna be sick. Хората там се учат, не се учат от Quick Match. Quick Match аз мога да играя, нали? Всякакви идиоти има. На Quick Match идят всеки като ти пусне някакъв равностоен пик и да се отправя. Systems online in 10 seconds. Тук кути на 30... Това... Взимен танк е за 2 хилора, някакво е така, бук смисъл да нямате демича ми. Извиняй. Или те да имам танк и да нямате. Ми... А... Това е много добре. Не, си горе се зачудях, ама няма значение. Защото те... Добре... Не. Healing boost. Good healing, good times. Yeah, let's move it, people. Жоре! Ох, но. Да, помните ме. Не, махай са... Добре, да. Усе е къде добре, не. Явно е някъде скатано. Добре, добре. Мисъл, Ванка... Ванка, на нас първо ни липсва... комуникацията. Някой като каже, идват... стоици понякога. Ти са мърдат и плачат, че ама Степан стои някъде и си стои там. Що стои, един бъл знае. Това е много интересно с каквото на Финг Вен, такова, че на тази линия това се случва на най-това на трета, на четвърта, на пета и накрая, защо не сме всички заедно на файта? Ами пет линия, не може да сме пила, но сме бъдра на мисля, ще бъдем да сме заедно. Вие не разбирате метода на Диамант. The beacons are energizing. You have to control them. Представам си неговия свят. Някакъв път като каже, хубаво е, що си просто, не сме си вълисти да се файтим, да сме тим. Няма за да кажа. The beacons have activated. Control them. Let's let this work. Good time. Опа, какво беше, а? Е, как бе? Знам, не интересно. Let's up the tempo. Кура, кура, кура. Enemy hero terminated. Но убим, брат, той бе това файт няма да свърши. Бигу! Айде. Друго стоим. Горе, кусти. Ще се надолу да взема такова. Това би обче, фак. Или които му ударих. Новата още не съм видял. Новата оттрепахме горе, тъй че... О! Аз малко... Долу се тренирам. Тиримата са тук. И новата е долу. Не ще почнем малко горе. Давай, мани трябва четири. Жоре, внимай! Просто ги бъвете. Жоре! Я? You lost the beat. Now that's my jam. Бега от тука. Нямам кулдаун. Някак, трима се. Сори, Жоре. Трябваше да вземи цифарно. Някой трябваше да вземи от колкото... Ами, Жоре, аз се занимавам, аз бях такова. Трябваше шмусът ли всяка до тупак банк. Това е банк. Трябваше да такуваш, трябваше да заебеш тази рапа и да вземеш окото, защото не трябва да скапане четвър път. За мен нямаш къде му се сетя с умерят там. Долу умря.
Та ще умре. Та ще умре и аз сега. Виж сега нещо забавно. Новата обаче се тръгна на една кръпица. Това е направо умни човек. Виж нещо забавно. Видях. Аз видях, ама и Ануба видях. Брасъл станаха два мани, че той не може да се хвати с тъжа. Не, трябваше да ги дадат. Тъпия нук ма видя. Аз сега пак ще дойда. Е, си лъгва, ще взема ця гора. Да отидем горе да... Не сочна, той ще го вземе. Добре, аз бе. Маааа, беше така кризлен. С Степан, ако беше, ти сега сме ги изгубили. Не се знае. Не, да не говорим за него, все че още съм много. Жабата как умря. Дава минута, искаш аз да умря. Няма да умреш, ето я. Как той си колизии ти ме дава? Ето я! Так, аз си колизия. Той се за това бомба. Лечка. Казвайте когато ще се изнасяме, за да пускам... Сега! Сега, ето това. Сега! Чакай, хил. Стоп. Май няма много, да се изнасяме. Ще взема стъна. Да, гръбя, взема стъна, защото не си няма. Имаш зрото достатъчно. Достатъчно се бутнахме долу. Чете и горе. Достатъчно, той поста време нещо горе има. Дайте да вземем някакви кампове, да харабим. Тук сте хелничите на него, дайте да не падна друго, самата му, защото сега ще дойде тук. Дай едва да е. А не, това ще горе, това ще ушим да има много. Не, да, това е чан. Сори, тук аз тук бях заебан. Помислих си. Тук бях заебан. Притесних се, защото... Анка, ако беше избягал, тя ги тъпсува много. Факт. Ама нали... Нали умря? Ай, после! Пък и плюс това, нали имам спид буст. Аудио медик. Пазете се около едната. Ох, дали не навидяха? Не. Това е нашата джина.
Да, бе. Майка ви. Оле. Double kill. Мрахли, бе. Сори. Не, нищо. Дайте бикънис. Така, аз къде? Така, аз съм сянка. Right. Трябва да долу, да? Ще направя малко там. Чакай, чакай, ще ми аз хълбо. Да, обаче къде ще отидат? Горе. Този път са горе. Ние горе сме на начинали пейдж. Да бе, дай че да се хареса бе къде ще... Ти бе са горе. Ай, блин се лога. Гони, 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 гони. Или бягай, избери си. Аз ме си вей. Аз още два не съм си писнал. Fucking hell. Хвата снова тука. Не знам върши. Hold the line, friend. Абе, стой, бе. Как ти бух пендра. Ама ми плюна тая нова. Аз казах джината да ми умре. Да ми трябваш. Ай да замахаме. You don't say. Destroyed. Айде! Тао маймуни! Аааа! Ей за тая прерастия глава. Ето я! Няма още сте ги не пазят. А горе зъргите ги измасвам. А, чай! Като да спари толкова си. Малко! Как и го подаде? Втори ванка малко не останал да се съживее. Колко е? Аз имам 8 секунди да се съживе и приключваме играта. Zerg eliminated. Field researchers, so exciting they said. I'll show them some excitement. Fuck that shit. Oh, this is my jam. Ah, para com isso, bote aqui, mano. Второй път умрях. Ничета не трябва изобщо. Select a talent. Какво останах вече? Бягай. Джейната... Тук изобщо нямахме място, защото новата се дигаше. Ванката го нямаше. Това му дето мрета. Поне бос няма, ама ще направят кемпчета. Така че той бос ще има след малко. Глея колко е нагла, бе. Айде! Да, но сега забрахи бе, че ще си. Те ще бъдат още. Чакай, чакай, чакай. Чакай. Ох. Оп, чакай. И толкова не умрях преди това. Но те помеха. Преследваме хиловите. Им трябваше да се тръгнем след врата на малка. Един сапорт за сапорт танк и асасин. Пъпка. Какво не губи? Come here! I'm gonna pull an axe in your head.
Трети отгоре. Опа! Ела така, ме. Back in the mix. What? Ето хваща мене. Now that's my jam. Lend our brother your axe. Raising the volume. Ти чуе майче на същото и снагито, защото... Аз обръщам на хил, защото стана зле положението. Ай си ходим. Ай си ходим да се бием само с нашите преподчета. Искате дайте да ударим боса, бе. Да, бързо. Късно. Smaller batch of Zerg is headed our way. Please get rid of them quickly. Тираме нагоре или долу направо ще ги... в гръб. Вот тако... анален чигър с... мърковете. Ай, Жоре! О! Мистрото Дрейм колко пъти работил и през султа ти, бе? Не съм? Добро утро! Не, W и F и Мастрейм колко е през султа. Не, да. Сървис хазит. Да, може да го пуснеш и след това да мини с султа. Това беше забавно. MVP! То? Не ми умрява един път. Това, че не е направил нищо друго. Точно е двор. Не ми е банка, сори. Епек! Ще му дадеш на него ли, какво сори? Аз си дадох. То и аз си дадох. Ари, от мене. Столко пъти ме стой. Добре, бе, имам... забелязвал съм нещо, ама няма да казвам нищо. Предполагам... в името на това писа стримва ли няма да го кажеш? Защото предполагам... Аз... стримва ли са? Да. Патърна ли сте, ли? Какво? За патърна ли говориш? За патърна на победите. Тук ще е бъд три пъти повече отколкото тия беше. Еми да, аз съм неизбранен. Друго иска да кажа, ама... Да, друго искам да кажа, ама няма значение. О, да, получих сърф! И не, аз точно това исках да кажа, че винаги е така. Кое? Като Степан се замине, почвам да бим. Еми няма диамант вече да дига тавана. Не, за друго говорих, смисъл не от Стефан, по-скоро си мисля, че не знам, смисъл има някакъв шибан патрен в тъпата игра, че винаги като направим една някаква победа и след това трябва да кажа три пъти патрен като кучета. Няма. Смисъл съм 2, 3, 4, 5, зависи колко пъти реши играта, такъв че трябва да кажа. Не вярвам! То зависи колко много сме били в тая една единствена игра. Момчета, аз имам сърф, what the fuck. Това е на плющил яко. А сърфа това такова, то че го е? Маунт имам. Да, маунт е стъпия сърф. Magical. That's shit. Так. И тъпите сад облачета. Какво бе, Ванка, нещо излъгах ли? Не. Може си капна от тия пръднати човек. Зелена е някакъв до цвет. Тръцне. Тия скапани сърховете са толкова скъпи и са водят легендарите. Има 10... Значи, единия шибан сърф не смисъл. Моя сърф защо е легендарен? Защото отхапам. Езичките са легендарни, сте, не, аз се повисвам. Да.
легендарни. И знаеш кое е най-забавното? За да има повече, де факто, за да има повече глупости, то всички ти ги има и в отхапан вариант, освен нормалния. Да, аз имам отхапан. И това е различно. Да. Еби, разцветката е важна в мене сега. Тая странна захрапка, човек, е... и всичко. Нощ ще играем на... Знам, казвайте си. Знах, че с кво? Айде. Ще се бъде да взема на Гордане скинчето. Чам кейф. Паячка скинчето. Охо. И без това имам 4000, които са чукал ги пари. Джоре, сега ще видиш краля на сърфа. Сърфираш ли? Дай да смина поне това. Нещо ско да ми отсилка. Моля, бълдуци на Гордане. Ай така. Не знам защо масонята е с нения Булкато или как се води там тълба на Беренския Батман. Не знам защо всеки път не се чуе Булкато, как е смайл за му. И общо взето, да, покрай нея винаги става Булкато с нея или срещу нея. Между другото, искам веднъж поне да играя срещу Стефан, да го видя Аджипа, дали не си не толкова добър за купца? Оф, повярвай ми, много хора искат да играят срещу него, след като са играли с него. Има един приятел, където играхме така, и той, деца вика, живееше само за да му правим зерия, не му пукаше дали ще падне или ще би. Тогава нарочно се бутваше да е на неговата линия, това на Dota 2 обаче. Нарочно се обутваше на неговата линия и бяхме пикнали такъв канцерогенен дабл лейн, че направо да се преповръща човек. И всичко с това беше викане. Аз не искам викане, искам викане просто да той да плаче. Е, сериозно! Да гледа какъв диамантен играч е всъщност. Е, можете да си направите някакъв път едно в едно, ако ви пречи. На това ли? На Ходс? Да. Как става? Може да, то като с дотата трябва да има смисъл, някъде от специфик такова смисъл. Няма! Гледал съм го, няма, брач! Това не е типичната дота. Има. Откъстен го. Жоре! It's a Spider-Man to quote. You know, I'm not all that excited about this team up either, okay? This tower would serve better in our hands. Nice. The temple opens in 10 seconds. Butcher. We should secure this one. 5, 4, 3, 2, 1. Let your battle Бебена на вълната, дами и господа. Уста, бе. Оф, те имат морале се, бе. И като имат морале с по? Аз ще имам да видя тогава. Сега сме от Дания долу. О, Артас е! Здравей, бе! Артас се дуелира с Артас ли? Това е перверзно. Това е маклана. Бягай, гони. Някой долу, ако може. Ей,
gonna be big. Вземи си мана, докато те хилвам. Да, има валира. Guardians, do not let these mortals approach them. Ще не гледам ли тук? Не гледам, но после ще се отправят на мина. Зле. Не, много добре ще гледам. Не. Добре, държам тук, защото така си да гледам, да е много жалостно. Идват нагоре. Това е да не идват. Бръмбър. Това съм бръмбър, ще го правим, но... Пъсня, че няма да съм това. Да, дойде и Моранас. Ей, взехам. Хилвам те да се изнасям. А, не, няма да се изнасям. Ти обаче с гледам новото сме бахти пиявец. Морала за остана на един супол. Както и да, мятам. Много много полезно да нещо го постигам. Ой, грешка, сори. Не, да ме пака защо не смачка. Let's take it from the top. I hear that. Бах ти изтощване! Айде, пандата запременя. И скелета и той. Мана е гоне. Вземай мана. Еми някакво. Много идва. Let's hustle! Но още е чудово, аз му дам на никой и не го притесня. Ми айде да го притесни малко тога. Е, първо не е. Е, е. Така ли можеш, момче, къде е? Как е? Иване! Върна го към тебе! Дай тук пускам Дрейн колко пускам ти! Тък му умираш, яме. Не надо са. Айде, умряха, аз умрям ли си? Не, що трябваш да умреш? Light of the sun grows within the temples. Soon they shall bask in my glory. Пак, той не иска. Той много не иска. Аз не иска. Choose a talent. Пак, къде е Валер? Айде долу да слизам. Тук е била. Найс. Найс, изкапа на това Валер. Лусио в хаус! Долу им по-умно, ако. Ти се звалирате ли се, Баша? Не е хъл. Двама са е баса, ма. Само звали, че не е много хова. Не, ярко са ми, че са по едно време. Идам долу. Let's up the tempo! Now that's my jam. Валерос намери. Едни дресет мене. Еми аз съм в центъра на двобоя. Айде да... Как успехме да изпустим последния заряд? Да изпускахме го. Момчета, спуквам се да правя демич, ама не стига. Ама, ние се спукваме да правим демидж, но не на който трябва. Защо не ме натъжава, че е вълчерен, но малко демидж. Тръгнах да влача тялото на това.
Не го видях. Да, ева. Децата фокуса на шибаната морале, защото... Реално от към сикъл таргет хил ме води. И като има сингъл таргет хил... Пендел. Да, това беше тъпо. Да, за коса навряха. Ами, момчета, това беше последното, мисля, за днес. Айде, имаш възможно да го захапя за трейна фол. И е, бягай се, бягай се. О, да, да, да. Ах, мисля, че си бъде. Добре, бъчера никъде! Бъчера представлява да бъде това. Тето ги си не искам на бъчер, който има най-жалкия. Ще го дадим сколято. Много хапина. Много хапина. Аз имам почти колко от него е. Да, съм помаш почти. Валерата е за вас! Ти? Да, бе! Пускай! А, те. Ама, гайс! Капа, навали, разреме си го. Какво се очаква да направя? Това не аз нямам. Не ти, останалите майна. Пандата е пияна, както виждаш. Ох, как му се изпразниха на панди. А, фак, умреш ли? Не, не си умря. Не. Я ще тя направя да пия от Натаня. Но те се държат и такова, и темпо. А така, потима при тебе! Потима при тебе! Еее, че си по тях си горе гърът е. Ченка, помни ми като вода? Майката тъпа да ти ба, селска. Атака, Стено! Атака! Псувай ги! Дей, хай, селените им дей, ба. Пускай вето, щоб ще блъскам. А, шит! Майка ма дем! То са всичко кога си пусни лута. Вече колкото да ми е тъжно да го призная, бъде да ще е много по-добър да избор. Аре! Кой? Ти си сам. А, не, го донес. Let's give it a spin. Мисля, че трябва толпа. Е, гони. Няма да мрежа. Не, бе. Ти за хилстон, бе. Ахнах бомбом. Начо. За кво, бе? Да, вали, бе, долу. Не да умре, бе, да. Буба! Пускай дрен хлопа и кажи като си го пусна. Топе! Майка ви, ебана, кадърна!
чух балера от някъде. Трябва да съм бек на чудо време. Аз му дам, умирам. Да бе, ама. Да, ще го поздравя. Не, аз му да, не. You have some skill, it's true. Долу има такова мисло. Ой, добре, айдол. My magic flows. А, свободлира. Temples. Guardians. Да здравствуйте, кажа ми, бре. Нищо. Още малко. Лап. Добре. Само че долу. Ми аз казах, ама... Валерата лекува. Баш ме се отива надолу към тази. Вчера е безмозъчен олигофрен. Имаме един такъв. Се да го взем. О, така е много... Скърте. You have stolen enough of my temples. What is it, Sepa? Return to your home. You are there, heroes afloat. Taxa is in stock of the store. Grumble. I'm boss. Аз му дадам, айде му кой. Тефан умира. Ай, Афан. Тефан. Не. Не да убежа званката. Ай, сега да направим един бос, той ще кажа. Айде да отдава по някакъв. Айде един хил. Защото много обичам. За всичките мои фенове и последователи в стрима. Ау. Аз съм так на мача за мен след това. Добре. Замете и дръгте към кога се сепа. А те повинат са мъртви. Ооо, той е бълз. Той е темпл или бълзка или дете ви напред нещо, кога аз ще се спосъл това. Дайте и кампове поръче. Даре, мое нещо не е смешно, като ви дадат кампове това. Айден газ. Добре. Ще са заети известно на долу. Дайте, ако искате да наглем със едно към. Не. Горе има вина, ще ми помогне. О, фак, мах е го. Валерата е така. Валерата така горе, пак Иване! Ей, там е. Това е бърво. Специални поздрави! Е, той път на ние с... Това е хубав... Икуно, защото знае час. Това е. Ела ти бе! Бачки съм гладен. Айде. Значи да темпа азар. Значи тук ако куката беше я взел, умираха. Куката е безспорен фаворит, ама той ме е взел двойния гръм. Да. Ай нагоре. Те взем то си това.
Бере, сега бигане! Your key is but wreckage. I could use some help. I hope nobody saw that. Аз му даняха едва. Оле! Какво му се изсипа на очите? Имам... Тунга, няма как да го смеса. My temple's power has been destroyed. What the fuck, man? Гу-гу. Не, не мога по-. Will someone knock this hero out cold? Грешно фокусираме. Трябва да фокусираме първо хилър. Не знам, аз фокусирам всичко. Виждам. Ама не стига. Жаре, това е грешка. Какво това е грешка? Не всичко ме ало е. Имам един рейн лайф, който фърнам по танковете, защото те са, в смисъл, когато са ми наблизко. Ти всичко друго, което ти се реала. Не. Малко повече да не знам. Take it from me. Defeat. MVP. Какие имена? Морале са на... Това не мога да я бия посмъртно. Ай, морале са съм толкова. Моля? Съби си колко добре вървава играта. Ще ги пропусваме просто. Както е, да? Като за кой матч, добре. Сърмата. Не ми толкова съм е обаче. Мънка ни? Утре от колко часа ще е D&D-то? Ами... Айде да се реши, защото... Нали... Кадова ще побесни, ако му кажа. Представям си просто, аз или Жора му се обаждаме. Шаро, че... Няма D&D! Ще диемстваш ли? Хе. Ще демстваш ли тук или? Еме, той е казал, ама не сме се оговорили за час. Да. Еми, накрая ще кажа, еми ви му, очакайте сега дохи. Я аз съм казал към колко на дохи на мене. Той и аз бях казал след 4. И 4-5 минаше време с Жоро, демек. 5-6 ваш. И да пиша 5 часа тогава нашето време или какво ще е 18 вашето мака. Хубаво, пиша го толкова. Да. Хубаво тогава. Ай стига фейлове за тази вечер. Ще да се засечем по някое време утре. Живот и здраве. Света на простотията. Света на хой го дебне да го ебне. Ам не, между другото не знам в кой свят ще сме. Дали няма първо да го караме в нажор, после ще минаваме към на... Еби, не дей, защото Стефан може да каже, че е готов с него, бе. Почака малко, 2-3 часа докато се изпее. Той е... Хубаво готов с него, ама и нямаме герои. Аз често казвам, но не съм въдушен на това 5-0, ама... Аз същото е на принципа на Легиона. Упростено, обаче толкова усъкатило и урязало героите, че най-ти просто упростяне.
първо 5-0 нямам никаква представа какво става в него. Трябва да се чете, трябва да се преглежда. Демейк няма да е скоро. Аз на 3-0 не си знам една четвърт от магиите. Ти да кажеш на 3-5. На 5-0 да, на 3-5, да. А на 3-5, да. На 5-0 сигурно ще знаеш тая една четвърт, която в момента ползваш. По-малко. Ама половината няма да ги има. По-малко очарова, няма съмън. Няма какво? Няма съмън. И не може да съмънваш нещо с магия. Верно, лева. Дори го изгледам. Верно, не видях никакъв съмън никъде, човек. Мисло викам да не би да са го махнали от на другите лист. Гледам другият клерик, гледам такова. Гледам аркана магиите, нали, на Wizard Surfer. Няма съмън, монстър, съмън, нечер, али съмън, путка майна, няма нищо. Съмън Undead. Единствената съмън магия, която не мога да използвам. Защото ще има много секс. Съмън Undead ти някак да съмъниш, не би трябва. И мога. Wizard да може. Само да ви кажа хаштаг, защо хората, защо иска Стефан да играе по 5-0. Защото може да спре каквото си иска. Не знам. Лошото е, че толкова ще прави каквото си иска, ама ние му чупим неговия свят, както Пухто се опитваше да чупи на Шарова света, ама Пухто не притежа нашия комбиниран мозъчен капацитет. Да, да. А, спокойно, ще му цъфна един Crusader пак и айде, вземе този щупен Crusader пак. Не, той ще каже Crusader няма пак. Да, или той ще каже Crusader Denight или в 5-0 гледаш Crusader, такъв е балансиран. Тън-тън-тън. Кое ще е по-лошо, да ли ти даде или да е балансиран, или и двете? Баля му мамата. Припомням се за толкова, за две версии отгоре се ще са го балансирали, брат. Не, той изобщо не е щупен, както ви каже Шарова. Ко? Щупен? Няма баланс? Не. Къде? Къдя. Та ви кво? Завиждате, че може да прави... неща? Това беше отговора на... Жоро? Това е каквото имам да кажа. Прознете се по въпрос. Нали, което да прави повече... зарчета, демидж от кастъра, е това вече не е нещо нормално, смисъл, нещо не е наред. Е това нещо, което се случва. Принципно кастъри са те да твърлят една купчина D6 или 8 или там, каквото трябва. За да си направят на магиите на голям левел демиджа. Еби, на голям левел, като вземеш епик хитвите. Айван не се доближава до идеята за този демидж. Пичова между нас каза, но ние малко в света на Шарова се понаябахме според мен. Що? Че тръгнахме да експлорваме тяло едното. Верно, че и на мен ми е марак да разбера какво аджиба има на върха на пирамидата. Ама ще го кажа така. Егон и ти, докато спеше, видях темпа в Тезома левел 12. Карта. А ние сме на трети, в най-добрия случай. Панка, ние не знаем къде сме всъщност. Нали се сещаш? Ми, видях 11 и 10, ако не се лъжате, че... Ей, хубаво е, Ванка, видяли сме гейм и експлорваме ни отде да знаем. Оф гейм, да, пребали сме са и гейм. Не, това е едно на ръка. Другото, Primary Quest го заебахме. Което е? Което е да обединим пазителите. Нямаме си никаква циганска идея какво става с черните, какво става с белите. Еми, Ванка, само да... Какво става свят. Не, че нещо, ама... Тук я съм заебан, защото Кристава е в мен. И ти доста неща трябва да се прегледаш инвентара и да се сещаш, че ги имаш. И не само ти. Говоря за Стефан, защото да. Не. Побиш, Жорец, докато бяхме спорили, имаше един такова... още един скрол за флеш, Stone Flesh. Няма такова нещо. От сорта? Няма такова нещо. Аз нямам такъв. Викам, Стефане, погледни си инвентара. Той вика, погледна го, нямам такъв. И в крайна сметка се оказа, че има един, с който май... Банка, тебе ли върнахме към нормално? Да.
преди да си плюем на печета, след като разбунихме ядото. След като се опитах да ги таунт на уния. Да. Е, виж сега, Ванка, не се знае какво ще намерим. Първо, ние сме по един квест, който в отведито той е темпъл. Нали... Това не значи, че мейн квестът е заебал. Просто, знаеш какво може да намерим долу, бе? Ще намерим кой смърт. Еми, в момента ще ходим на експедиция да вземем материали за крафтене. Еми, с тези материали за крафтене ще направим бронти малко или не по-добре. По-добре. Мисъл... Уш! Второ... Офгейм... Ай, малко ще спавна. Има елф. Бай. Има елф. Знам. Така че може и при тях да се отбим, защото аз търся лък, принципно. За кой ти е лък над теб, бе? За ситуации, където по някой път не могат да доближат това. Ми вземи си по-добре брадва за фърляне. И после иди да търси тая брадва. Ми... Егоне? Ти си по-наясно с това. Брадвата за фърляне, след като оцели някой, троши ли се като стрела или може да се клеме? Не. Ама, нали сещаш, че като е метна, бе, защо? По-добре си вземи дротик за фърляне, в смисъл троен спир. Да, ама, момчета хвърли го този спир веднъж, после не я връщаме, докато битката не свърши. Освен ако не е ретърнинг. Еми, вземи си няколко или си го направи ретърнинг, което се струва по-ефтиния вариант. А, чакай малко, а. Иване! Да, едното от нещата беше ретърнинг, май, чакай. Да, я виж какво е, бе. Чакай. Това ще е по-гнус, ако е спир. Ама той пък не може да се мята, трябва да е троинг, мамка му. А не, защо ме е ретърни? Ти предполагам, че може да го метни с някакво пеноти. Че да е добре. Защо да го метни? Чакай малко, защо ме е ретърни, защо да не може, защо трябва да го метна с такова. Защото, примерно, могат ти го избият от ръцете. А, така да. Зависи от къде стрелям, бе, ако е до мен, да. Ние нали се сещаш, че трябва да продаваме нещата и да търсим портабъл хол някъде, защото нещата... Шарова каза, така, че... Това не значи, че не мога да си го нараме на себе си, да се сещаш. Да. На гърба. Че да, да. И малко ли много ще освободя нещо? Имаме джемове, има доста неща за продаване, има, но да ни говорим, че в момента се идентифицират още предмети. Тъй, че... Да. А какво може да намерим още в крепостта, не се знае, бе? Попуснали сте на идентификатора, бе? Абе, платихме на един изкупител, на едно изкупител от дже. Да, то от джем е Warlock. Да, а ние не знаем, ванката не знае. Че ме... Магиосник. Джавелина на Херонеус, дето е в Жоро. Magic плюс едно Dark Wood, Returning, плюс едно D6 Energy Damage и се фърля едно D4, за да разбереш какъв точно е Energy Damage. А, така. Acid Cold, Electricity или Fire, е Recalling. Даре, можеш да го върнеш. Седър, не знам вече с какво ще го търмозиш. Да. Ми, имаш Cold Iron Bradva, имаш хой го дебне, да го ебне. Имаш си Returning Javelin. А, чакай, не знам дали си го на той Джоро. Той ще реши да ще му го даде или не. За разлика от теб, аз съм Chaotic. Ако успея да направя един преговор с Тевор, аз съм филтрал и ще отивам към Chaotic, за да се ако стане работата с Сунем. Ама...
Не се разбере. Тот стан... И сунем ще ке... Не, бягай. И всъщност Шарла каза няма никакъв проблем. Тя да трепя имал. Това е проблем. Но, ще видим. Поживем, увидим. Да, щоб тогава, щоб тогава наистина големия девич влезе в... Хубаво, тогава аз се паркирам, защото иначе няма съм в кондиция изобщо утре. Аре, момци, лека ви. Аре, лека.